Казваме добре дошли на нашия добър приятел, надявам се мога така да кажа, Симо Лазаров. Електронните ударни инструменти и Розалина Касабова, виола и вокал. Тази вечер ще имам удоволствието да чуем продължението на Космически кръговрат 2, мултимедийния спектакъл на Симо Лазаров и неговите приятели. Той е изграден по музика на Симо Лазаров, Космически кръговрат и планетите на Густав Холст. Приятни минути ви желая на всички вас!
Thank you.
аз вярвам, че те съществуват. Не може да е мъртъв кристал на главите ми. Когато за първи път се мурмур на космическата трапезна, почувствах, че ставам тяжен до безкрайност, че виждам граничния хаос от червени белели и жълтовени гиганти. Грандиозният ти провод около центъра на Вселената. За пръв отвътрих този вкус космос, освободих си гравитацията и цумах хизура и устите на времето. Аз чаках и вярвам.
Thank you.
Нещо по-добро. Срещата си с малките жители на планетата Земя, те доказват своите искрени чувства, но жестокостта на съдбата ги прави свидетели на войната, разрушенията, ненависта. А желанието за звезден мир е всеобщо. Това послание извънземните отнасят със себе си, за да дойдат отново. Толкова добра и щедра. Виж тази бяла пука, каква сфера.
Всички стани за този щастен и разточителен джингес от Венеция. Толкова много цветя, толкова много цветове. Не вярвам. Такава носа, че... Thank you.
седем дня в кълбо. Може би не са успели да познат безумието си, и сега тяхната красива планета е за вечни времена безжизнена. Може би, осъзнай величието си, човек.